Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Скрибъл. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от Ozon.bg и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.bg. Освен това, днес от 16.00 съм наживо във Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay. Линк към нея може да откриете долу в описанието. Идвайте и се забавлявайте заедно с мен. А сега, приятно гледане! Здравей! Майко, какво правите вие? Добър ви ден! Вие не сте нормални. Отказвам се от вас. Това е Shadow Hex. Защо са ми така очите? Не знам, защото ми харесва така. Ей ти е косата. Брат, това прилича на някоя свиня. Да, наистина. Знаеш кога ще ти сложим шапка, да е това? Като Жокер си. Така. Лопане, това е много... Ей така по-скоро. Васил се поти. И му капат капки от всякъде, от телото, от всичко. Е поте ли, брат? Така. Ти му направим жълти очите. Защо пък жълти? Той да не е някакъв извън... Праси, тралювай. Да, чакай да му направим малко румени бузи. Стой. Брат, какво направи? Мачкай! А какво? А! Бъ! Кой избира три думна буква? А, три думна буква! Три думна буква! Три буква! Три буква! Мачкай! Абе, какво? Да. Търсих се цветове! Аз се отказвам. Ко? Ако не ми я кажеш, ако не ми кажеш думата каква е... Дай да му я не напише! Майка... Да, това е сосат. Оооо, не мога. Не, много се бързна. Ага, ме запълни се, бе. Ох, добре. Така. Това не е дадс, бе, малумник. Тебата го познаха, тече. Познаха го, ама не е дарц! Така, това е монстъра. Ето така. Да, е баки ръката. Това е плешил. Малко е дефект на тая ръка. Малко ли? Той е налегло. Мисля, че ще ме направиш на карта, бе. На карта. Така. Монстъра е налегло. До тука му е тениската, ето така. Надолу е с някакъв панталон. Па как не е бинт, бе? Така. Сега трябва да се усетите защо тук няма пръсти и защо тук няма пръсти. Аз съм написал бинт, майко. Откъде да го знам защо няма пръсти? И аз се чудя защо си написал бинт, между другото. Смисъл... И аз не знам нещо ми стана на мозък. Тази ръка не знам какъв е проблема, нещо е дефектна. Бе брат, отгрей го знам. Тори малко косичка на човека, бе, гледай го. Чакай, коса да му сложим. Като Бойко е малко. Защо червена, всички ме правите с червена коса по дяволите? Ми не знам. Я виж колко си як така. Да, с тази другата ми ръка, дето тя има нужда от лечение, не друг. Гипс брат, бах ти гипса. Е гипса, какво искаш? Не е гипс. Да го беше направил поне малко по-хубаво. Това е профил на него, сигурно. Не на него. На един прекрасен човек. Ей, как се стара обаче... Монстър е! Папи... Не! Абе! Кекс! Откъде разнам, че човек Папи Ханс? Ти нормален ли си? Да виж го как е хубав, бе. Това не е Папи Ханс. Майко ми лаш, че се убия. Гледах го от Google. Как е върши? Това е кръг. Това е Селената и Умна Куцака едновременно.
Черва дупка. И двете толкова малки, но също изглеждат толкова големи. Аз чао. Много яка черна дупка. Катран ли е това? А. И когато направи смисъл като това, абе да се прави. Да. Браво, аз написах Бов, бай, трябваше да го изтрия. Бов. Тихо. Черешки ли, Сергия? Кутия, брат. Да. Но тук монстра позна. Как се нарича процеса, който тези двама участват? Ами брат, откъде да ги знам? Той един я призна. Този човек закупува това нещо от този човек, който го продава. Не, когато стане време за нещо, но не може. Продавач продава, бе. Василий, Василий, ето, знаеш си, че не си интелигентен човек. Брат, не знам как да го направя. Търговеч. О, добре. Бай, конюшня. И сед. Пайнер. Чакай бе, брат, пайнер ще ти дам аз на тебе един пайнер. А. Това е слон. Слон. Хубав слон. Ужасно е това, Васе. Ужасно, да. Много добър слон. Ужасно е. Василий, как го съсипа? Това е едно от най-лесните неща за рисуване. Абе, брат. Не е басейн, не е зоопарк, какво е това? Моля те, управи му... Абе, коце, започвам да се съмнявам, че си умен. Както твърдиш, че си. На баш, че не си пил чай. За 100? Зоопарк, басейн, аквариум. Браво, коце! О, мага, още нещо, трябва да проверя, стойте. Леле, не! Какво? Оля майко! Той трябва да си го извадя от другата страна. Стойте. Стойте хора. Това не знаех, че съществува. В смисъл, знам, че съществува, но не знам как изглежда. Значи, това време е да ви покажа най-красивото нещо, което сте виждали някога. Спираме. Абе. Сигурен ли си, че думата е правилна? Да. Музикален инструмент. Да, провери, нали? Не! Просто смених буквата, която не ми съвпадаше, брат! Какво си писал до сега, бе? Живокозава. Ти нормален ли си? В смисъл, аз пиша една дума, то ми показва, че е близка и точно тая буква, която не оцелвам, ми се показва горе. Майната ти. Ето го! Не! Написах кану и аз написах кану. Може да попитам как се пише свири на казу по принцип. Какво? Как се свири на това нещо? На казу? Не знам. Аз дори не знаех, че има такъв инструмент. Вау, когато настигам Васил, излязах вече. Къде си ме настигнал? Аз съм почти двойно повече. Ти виждаш ли ме аз колко съм? Браво, това прилича на... не знам какво. Не, Василия, ти не мога ги познаваш, че често ми кажи. Как? Еми брат, той го направи как? В смисъл, направи кола върху човек. Моля те не рисуй. Няма да каним по така повече. Той прави очевидните неща веднага, аз така и не се усетих. Да ги правя по този начин. Защо? Това е пиратска шапка на селенен. Защо? Не, то не е пиратска шапка, той брат е кола без гуми. Добре, измислим. Чакай. Тук имаме друг човек, който има много хубава прическа, например. Но малко е саднат. Чакай, защо? Пишки ти им се повиждат. Мале, какво му направи бе човек? Какво е това червеното? Банка кръв ли? Не. Буквално такова е. Мисля, че е тестер за урина. Не бе. Вижте са си извадили пишките двамата. Стигай, мамотни. Добре, да се представим, че този човек тук е облечен в черно. Окей. Добре, не се представим, че човека, който е облечен в черно. Тук има човек с зелено, който е само това нещо, което е червено. Абе брат, какво говориш, бе? И около този човек с зелено, има други хора с зелено, насякъде има хора с зелено. И от другата страна има хора с друг цвят. Червено, например. И то... Добре, как се нарича човека с черното? Брат, ти го направи по най-малумния начин. Ама не мога го познаваш, че брат, някакво... Как мислиш? Кажи ми как ти върви мисловата дейност. Моля ти се.
това не е... Смисъл, аз дори просто го написах по инстинкт, изобщо не съм искал да го пиша. Ей, първата рисунка не се получи, си да пром. Съдия! Какво е зеленото, бе? Два отбора! Това сега ще го направя идеално. Аз па не гледам дори какво рисуваш, аз си чисти очилата, съхни. Хамбургер? Да. Не, чеза! А, не! Не! Абе, брат, какво съм направил на тая питка? Тя изгорява, бе! Еми, да се различава. Какво е, бе, брат? Монстър е подсказка, искаш ли? Прав скалята е Карин Викс. Моля, ход до кетва! No time, no time! А, отвори ми се YouTube-а някак си. Как ще ги бъди с ми тя? Ще ми тя черлено също. Добро, абе... Ей, така малко. Така. Смукачка. Така. Това сега на Роста го правим. Така. Май се сапна. Не е гъба, не! Не е никаква гъба. Не е никаква гъба, не. Брата, ма то на нищо не прилича. Прилича, прилича. Е ти ли прилича на дядо Коледа? Да. Това е... Алекс. Не, куцака е това. Защо пък аз? И той е седнал тук. И гушка дядо Коледа го мори за подарък. Кво? Какво? Фу? Мам сега коментирам. По-добре. Добре, че си неграмотен. Брат, кво това е? Не, аз просто спамях, бях го оцелил по някое време, смисъл, и просто спосвах да спаме разни букви след това, защото ми показа из close и спосвах да спаме. И не си се усетил. Ага. Просто спамех, това въобще не мяза на това, което иска да направи. Той му е седнал на краката, не в скута. Еми, толкова можах, бе, муквай. На ковалня. Виме, why no? Опа, малко накриво го направихме, но нищо. Това е монитор. Щом бе куцака, значи е монитор, не може да е друг. Аз помислих, че легна на ковалня, като му казвам. Добре, долу в дясно на монитора си, какво имате? Да имате една иконка. Така приличаща тука. И? И? А, да. А, монстра ще излезе. Как ще ми направиш интернета, бе, говно? Не, Чакай, ще направим и Windows. А, това какво е камък? Това е круша, а не камбана. Не, това е... Мари, какви ръце. Не, повярвай ми, това не е човек. Това е Гошко. Това е монстър, значи. Оу, йес. Мобифон. Не бе! Изкуствен интелект има. Ах, не думай. Вау! Аз никъде не виждам да има обаче болч, тава бала някъде, желязо по него. Работ ли е, бе? Не бе, само каза, бе. Аз нямаше да го напиша въобще, аз сядах на деничка. А това пък какво е? А, пешеходна пътека, пресича. Добре, и пак ще ме блъсне кола, винаги го правиш. Да, ще те блъсне този път много жестоко. Този път? Да. Само този път ме блъсне. Леле! Защо? Лайно. Е, това ти се пара като предричаш съдбата на хората. Бате, ще си го ярисам колата червена някой път, честно ти казвам заради теб. Да. И от тука сайдва една кола. И това е Васил в голфа. Ей, гати кола. Да, да, кола, това мяза на кренвирш. Сега няма значение на какво прилича. Това е страхото. На нищо не прилича. Просто я правя така, че да се откроява по някакъв начин. Това му дупа ли е, какво е? Леле, пак ли дупка, бе? Пак ли дупка в системата? Веди го добрата страна, пътя не е черена, е сив. Така че го направи да е сив. Пътя е сив, окей. Пътя ще бъде сив. Така, еми окей, аз съм готов по принцип. Какво му е готов?
Тук има пешеходна пътека, монстъра минава, идва кола. Аре бе, монстъра, какво прави? Добре. Аз не правя такива глупости, че да знам какво си на полицията. Тук има светофар. Гледах светофара, ето. И на колата свети червено. Не инцидент. На колата свети червено. Не происшествие, какво трябва да е? О, брат, не мога да оцеля линията! Добре, бе, какво правеше през цялото време? Защо минаваш през улицата? Ти го каза! Аз написах пресичане. Не си го написал. Ти го каза, но не го и пресича. Написа. Написах пресичане. Еми, да се беше досетил. Не си го написал. Окей, последната картина очевидно не ми се получи много добре, но през другото време беше голям купон. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсате лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!